Здравейте, пичи от YouTube, аз съм Booknight. Сега ще имам хипелскипа. За кого говоря толкова бързо, не знам. Да. Сега първия левел дече мина е Candy Ropes. Един видеоклип ще е около... не знам. 6 е така левел. И почвам. Това Ropes е? Да, и аз съм прочетах какво е това. Да. Добре. Да. С. Това скитъл се трябва да се кои. Да. Айко. Много съм увеличил звука. И така. M Ragdoll. Не знам какво означава това. Пам пам пане пам пам пане пам пам пане паруа. Параро. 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 О! Нямам ръце, това е супер. Аре, де! Давай. Да! Паднах върху ръката е, да. Супер. Знам се, че не съм е малко запушен, но какво да направя? Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Бягал съм. What the fuck? What the fuck? Сега пощяйте. Аре, дай. Да. Не. Да. Аре, де. Аре, молеца. Молеца. Да. Един, два, три. Сега четвърти. Дайде. Не! What the fuck? Добре, я ще иду. Ара! Ай, стига де! Стана! Да. Damn it! Да. Maybe here the leash from. Добре. Скоро снимам клипове с Соня стрията, дето го бях показал един път. Не съм сигурен в кой сервер обаче снимаме, ако изобщо се оправи Майнкрафта. Ама мисля, че в PvP България. Преди играх в Хистера и на тия в Хистерията админите всичките педераси! Що ме баннахте, да ви сера само на устата долу, ще ви отпамя целия сайт, ще направя толкова клипове. Как ви спамя? Ко? Бъскам се, не съм чак толкова гара. Ще пеят и последния клип. Не това. Спайк бридж. Да. Не. Мой бъда. Молеца. Ожби. Не те знал. Ожби, човек. Молеца.
Оживила! Стига! Oh! Се на левия мозък. Ам да ти сера на топките. Damn it! Ah! Сега! Майко. Финалния епизод на Мискрит. Айс. Майка ти! Ah! Ah! Оживи. Ah! Оживела. Майка ти. Ah! Да, за сега си оживял. Oh! Оживи още. Още. Така. Давай. Ah! Не! Damn it! Ah! Ah! Оживей. Да! И така, аз бях Бултнайт. Ще се видим в другия епизод. И чао!